тежката, без въобще да ви подготвям. В началото е смешката, защото ви затоплям. Основното ще бъде топ, понеже от сърце е да режеш думи като с нож отдавна вече къте. Комерси, педераси, брат, рапираш алгоритми. Къде отиде оня рап със смислените рими? Мъжете с дума тежка не са сега на мода. Паете ни педали, ебати ви подбори. Нема как да е нормално мъже да носят дънки. Стройка тип цигара, чак и това седял фънки. Не стига, че си е друга, сми в раменцата тесен. Ма ти си крушовиден, брат, с кое стана известен? Колко точно пичове бой сте яли вие? Трея некой като мене да ви поразтрие, за да видите действително как се тупа брашно. Аман от биткаджи, на ринга стана тясно. Боксьори, ММА-ци, надъхани мишоци. На приказки сте силни, ма ще ходите с отоци. Знаете ли колко много въздух се изисква, че станахте и побойници? Почва да ми писва. Боя учи силните, разбрахте ли ташаци? Май много си повервахте на зобени глупаци. Са ще демонстрирам как се влиза резко. Маги да те сгази, това ще бъде тежко. Дали сте преживявали битката на ринга? Залагали ли сте честа си без една стотинка? С скъпите екипчета силно се съмнявам, че даже се потите и се обзалагам, че кръв не са ви пускали и дроба ви улево. Затова не са го пръснали, не може да го намерят, понеже на нормалните той ни е в дясно. Ма вие сте безсмъртни, всичко ви е ясно. Не плащате с болка и сълзи в очите. Достоинството е всичкото, ако ще да се простите. С тъпата си гордост, дори и с парите, които ви разглезват, обезмисляйки ви дните с физическо бездействие и душевна немотия. Секунда да си свия, че така ме дразнат тия, дето повечко ги хейтвам, дано да им въздействам. Но дълбоко се съмнявам, че са тъпи, им прощавам. Не искам да ги наранявам, ама се налага. Щом заради тежко его, честта ще си залага. Околните напряга, придавайки си важност и нелепа арогантност, изострена до крайност. Ела да потренираме, бе, батко, как се трябва, да ти покажа тежестта на истинската брадва. Стига пазарувахте тежести от джамбо. Бойците пускат кръв в боя, колкото и да е трудно. Израстват с усилие, без да се оплакват. Не страдат от безсилие и нищо не очакват. Изпрете да се бутате в мъжете, че сте жалки. Излагате съсловието, толкова сте малки. Аз дори да съм жена, от вас съм по-надежна. В боя влизам веднага, жестока, безнадежна. Лоялна като куче, корава и прилежна. Кървяла съм, умишлено изглеждайки небрежна. И най-брутални удари държа да отбележа. От такива като вас получих, защото бех невежа. Но живота ме намачка и урока си научих. Сърце калено в битките, заслужено получих. Минават си годините и дайте като е тесно да си шиваме роднините, че по-ще ни е лесно. Забравихте правилата, минавайки напреко. Прецаквате играта и това е общо взето. Много ясно, че ще хейтвам, трябва да крутуват. И какво като съм хейтърка, нека си ме псуват. Ще кажа каквото мисля, а те ще козируват.